И добре дошли на Рацио Онлайн. Днес, както виждате, нещата изглеждат малко по-различно. Имаме привилегията и огромното удоволствие. Се намираме в София Тек Парк, които бяха добре така, предразположени към нашата идея да популяризираме науката. И сега си сътрудничим по този начин. Надявам се, че ви допада малко повече от мъглявото изображение от моята спалня, както до сега сме правили всъщност. Така че с огромни благодарности към София Тек Парк за осигуреното пространство, огромни благодарности и към Мелан, които продължават да ни подкрепят в това наше усилие да популяризираме науката. Днес започваме с една много интересна тема, която, за съжаление, не сме засягали много-много до сега в нашите предавания. И темата ни е картография. Сега, когато си мисля за така, различните форми на познание, които са ни необходими, за да сме една идея по-осъзнати и пълноценни човешки същества, сега освен базисните функционални умения от четене и смятане, смятам, че човек трябва да е способен поне частично да успее да си отговори на следните два въпроса. Кой съм аз и къде се намирам? Сега, не случайно тия два въпроса са и въпросите, които обикновено задаваме на човек, който е изпаднал в някаква кататония или в безсъзнание. На първия въпрос, кой съм аз, отговорите обикновено откриваме в историята, в биологичното и поведенческо минало на нашия вид. За да отговорим обаче на втория въпрос, къде се намирам, е необходимо да познаваме средата около себе си. Така да умеем да разчитаме физическите атрибути, да знаем собственото си място в пространството. И науката, която се занимава с тази материя, наричаме география. Или това е науката, която изучава пространственото разположение и изменение на природно-териториалните комплекси на планетата Земя. Цитирам Уикипедия директно. Така, и в рамките на тази всъщност изключителна и близка до сърцето ми дисциплина стои картографията. Или това е изкуството за представяне на географските данни така, че те не просто да са разбираеми, а и да носят някаква форма на естетическа наслада. Сега преди това обаче ми се иска да разгледаме някои от основните личности, поставили началата на това изкуство. Или това са бащите на географската наука. Онези, които първи систематично са започнали да търсят отговора на въпроса къде се намирам. Първото място безспорно се полага на Ератостен. Ератостен е гръцки полимат, математик, географ и поет, управител на Великата Александрийска библиотека. Не случайно е считан за бащата на географията, защото той е първият неизвестен човек, който се е заел с задачата да определи големината на земното кълбо. Успя да го направи и с това, което обикновено учените прилагат, за да достигнат до някакви резултати, а това е именно с търпение и с много систематични наблюдения, конкретно в случая на Слънцето и на неговото местоположение. Той е забелязал, че по пладне Слънцето се оглежда във водата, в кладенците в египетския град Сиене, или Сиреч, намира се в своя зенит най-горе. И той решил да направи един много интересен експеримент. Той поставя стълб в своя двор в град Александрия и открил, че там слънчевите лъчи не падат вертикално, а по-скоро потъгъл 7 градуса и 12 минути. Сега, знайки, че двата града се намират приблизително на един и същи меридиан и знайки точно разстоянието между двата града, той успява да изчисли големината на земната окръжност с точност до 1% от това, което знаем днес. Ератостен написва и първата география, създава понятията географска дължина и ширина, изчислява доста точно и наклон на земната ос, пропо това е 23 градуса, и е изчислил, отново с впечатляваща точност, продължителността на годината на 365 дни и една четвърт. Сега прякора на Ератостен бил бета, защото бил втория най-добър в света в почти всяка област на тогашното познание. А кой бил на първо място? И неговият приятел и съвременник Архимед. Съжаление, никой не помни вторите. Така изглежда. След това идва Абу Абдула Мухамед Ал-Идриси Ал-Куртуби Ал-Хасани Ал-Сабди, известен още като Ал-Адриси. Живял през 12 век в Палермо, Сицилия, то освен, че е известен с изключително подробните си описания на Евразия и на Северна Африка, с нечувани до тогава описания на етноси, културни особености, социоекономически фактори, подробни описания на природни особености, а и с това, че е бил изключителен картограф. Сега не знам, вижте тази карта. Доста добре за 12 век. Това е най-известната му карта. Известна е като Табула Региана, или картата на Роджер, кръстена на неговия покровител, крал Роджер II. Сега после видях тая негова карта на Индийския океан и малко ми се разколеба оценката, нищо да е. Сега неговите постижения и статус на дуайен в областта не може все пак да бъде отречен. Следва изключителният Александър фон Хумболт. Вижте това германско лице. Хумболт е първият човек, комуто хрумва очевидната иначе за всеки третокласник идея, че климатът, времето, геологията и биологията играят важна роля в това, кои растителни видове къде могат да виреят. И макар и да не ни се струва
така особено важно, систематичните му наблюдения всъщност дават началото на съвременната биомеханика и на метеорологията. Той е първият човек, който описва и феномена на климатични промени, причинени от човешка ръка. Да, и той връща и думата космос, между другото, в съвременния научен лексикон. И не на последно място имаме Емануел Кант, за който нямаме картинка, всички знаем как изглежда Кант. Той превръща географията в една истинска научна дисциплина, бидейки първият човек, който започва да преподава география като своя собствена дисциплина в университета в Кёнигсберг. Той твърди, че географията класифицира нещата по място, а историята по време. И в резултат географията има важно място в буквално всяка сфера на познанието. Сега виждаме колко е трудно да подценим важността на тази наука, на която със съжаление трябва да отбележим, както и казах в началото, не сме отделяли достатъчно внимание, но днес ще поправим тази грешка, като ви срещнем с Евгения Сарафова, която е преподавател по картография в Софийския университет Свети Климент Охридски. Но до тук от мен, преди да се потопим в света на картографията, да се направим една бърза среща с Никола Кереков, който ще ни разкаже малко повече за мисията Артемис, чиято цел е да върне човечеството на Луната. Гледайте. Здравейте, а вие сте с Науката не спи. Днес ще си говорим за много интересна тема, много актуална, и това е мисията Артемис на НАСА, може би най-амбициозната мисия на НАСА, чиято цел е да върне хора на Луната. Освен, нали, тази цел, тя си постави и доста други цели, като например установяването на по-трайно присъствие на хората на Луната, а и може би най-вероятно стъпването и на първата жена на повърхността на Луната. Но да кажем няколко думи първо, откъде идва името на тази серия от мисии. Артемис, или кръстена на гръцката богиня Артемида, която е сестрата близнак на Аполон от гръцката митология, и освен това е богиня на Луната. Тази символика и препратка, разбира се, към легендарните мисии Аполо на НАСА от 60-70-те години на миналия век, не е случайна, разбира се. И съответно не случайно избран като патрон на мисията, именно богинята Артемида. Сега, НАСА наскоро обявиха вече първият си roadmap, или така да се каже последователността, плановете за това как ще се развиват мисиите от серията Артемис до Луната, като това ще се, разбира се, първата мисия към Луната, пилотирана мисия от далечната 1972 година насам. Към момента дори се обяви, като всичко това беше подкрепено и с снимков материал, че в процес на сглабяне първата SLS ракета носител, която ще бъде основната движеща сила, която ще изнася компонентите на Артемис в космоса и по посока на Луната. Как ще се развива мисията според плановете, обявени от НАСА? Първо ще стартираме с мисията Артемис 1, която заедно с модулът Орион на борда на ракетата SLS ще бъде изведен на тестов полет до Луната, който ще трябва няколко дни. Веднъж когато въпросният модул Орион или Орайон достигне до Луната, той ще прекара в лунна орбита около 3 дни, за което ще се извършат необходимите тестове. Тази мисия ще бъде непилотирана, ще бъде изцяло тестова, за да се провери как цялостната система SLS и реалният космически кораб Орион се представят, като това се очаква да се случи в края на следващата година, през ноември 2021 година е планирана тази мисия. Артемис 2 е следващата мисия, която се очаква да бъде изстреляна. Тя отново ще бъде с Орион модула на борда на SLS ракетата, но това ще бъде и първият тестови полет с хора на борда. Целта е да се закарат хората до лунна орбита и обратно, като използваната траектория ще бъде такава, че реално ще изведе хора, ще изведе човешки същества на най-далечното място, което сме достигали в открития космос. Съответно, мисията ще трае около 10 дни и ще би трябвало, ако се движи всичко по план, да се случи през август 2023 година. Следващата мисия, Артемис 3,
отново с космическия кораб Орион на борда на SLS ракетата, като това вече ще бъде най-сериозният тест за програмата Артемис. Това ще бъде първия полет с кацане на хора от серията Артемис, като това се предвижда да се случи на Южния полюс. Южния полюс на Луната, където никога не са кацали хора. Там и фактически и технически доста по-трудно кацането. Имаме доста по-малко данни за повърхността там, а пък и чисто орбитално апаратът трябва да подходи по доста различен начин от досегашните мисии към Луната. Нямаме, както казах, кацнала проба с хора там. Не случайно е избрано това място, тъй като по полюсите на Луната има много повече лед, който може да бъде използван като източник на вода. Такъв лед се намира по дъната на кратерите, където, бидейки на полюса, те много рядко биват огрявани от Слънцето, съответно там е и най-старото количество вода в Слънчевата система, съответно можем да изследваме и повече и да разберем повече за химическия и състав. Също така, за тази мисия се предвижда да бъдат използвани чисто нови скафандри, които НАСА е разработила специално за серията Артемис мисии на серията Артемис мисии, като те ще бъдат много подобни на космическите костюми, които използва НАСА и в момента, но ще бъдат доста по-подвижни. За съжаление на астронавтите обаче не е добре предвидена системата за туалетни нужди, мога така да се изразя. И за съжаление, те ще продължат да използват памперси в своите скафандри. Може би на някои от бъдещите мисии ще можем да видим малко по-така удобна форма за използване и за по-трайно пребиваване на повърхността на Луната. Очаква се, освен паралелно с мисиите Артемис към повърхността на Луната, да започне инсталирането на прословутата космическа станция Lunar Gateway, която ще представлява космическа станция на орбита около Луната. Първите два модула се предвижда да бъдат изпратени през 2023 година заедно на една мисия. А иначе вече се е оформила окончателния план на космическата станция, като тя ще бъде горе-долу 1/6 от големината на сегашната Международна космическа станция. Към нея тя ще изглежда по този начин, между другото може да видите на тази картинка, горе-долу схема как ще изглежда. Към усилията на НАСА ще се включат и други космически агенции, които вече са в тесни партньорски отношения с НАСА при планирането и производството на предстоящите модули, които предстоят да бъдат изпратени по посока на Луната. Такива партньори ще бъдат Роскосмос, JAXA, Канадската космическа агенция, която е вече се ангажирала да осигури робо-ръка, подобна на тази използвана Международната космическа станция и за Lunar Gateway, както и, разбира се, най-големия партньор на НАСА, Европейската космическа агенция, като НАСА и ЕСА наскоро обявиха официално подписването на спогодба, на договор помежду си, с което Европейската космическа агенция се ангажира да произведе и да изпрати основния обитаем модул на борда, на който ще живеят и астронавтите, докато са на орбита около Луната. Това е модулът IHAP. И освен това, още един модул са се ангажирали от Европейската космическа агенция. Това е презареждащ модул, който ще се нарича ESPRIT, който, между другото, много интересен факт е, че ще има и панорамен прозорец, подобен на този, който е в модула Купола в Международната космическа станция. Планирани са и доста мисии напред в бъдещето отвъд Артемис 3, като горе-долу се планира да има поне една мисия годишно, дори след 2024-та, като се предвижда да започне изграждането и на база на повърхността на Луната, което би трябвало да започне по план около 2030, между 2030 и 2040 година, като базата отново ще бъде разположена на Южния полюс и се планира заедно с нея част от базата да бъдат и две превозни средства, които вероятно ще бъдат изпратени по-рано и ще участват в изграждането на базата.
едното от тези превозни средства трябва да е адаптирано за продължителни пътувания по повърхността на Луната, а другото да бъде за по-кратки такива. Съответно, това, което е за по-продължителни, трябва да поддържа и херметическа среда, т.е. само по себе си то ще бъде една подвижна база, която също ще бъде използвана за различни изследвания и картиране на различни участъци в, по южния полюс на Луната. НАСА все още е в доста чувствителна позиция в момента, тъй като всички тези амбициозни планове, както осъзнавате, ще струват и доста, доста пари. В момента такът преговори, като се очаква за следващите около 5 години, следващата 5 годишна рамка, НАСА очаква, че разходите ще възлизат на около 28 милиарда долара. Сами се досещате, че това е една доста сериозна сума, но ние искрено се надяваме преговорите с Конгреса да вървят, да вървят по план и в крайна сметка наистина да видим следващото човешко същество на повърхността на Луната и евентуално, разбира се, както е по план, да се използва Луната и овладяването на Луната като един трамплин, своеобразен трамплин към изследването и на други участъци от космоса и от Слънчевата ни система. Останете с остатъка от нашето предаване и елате следващия път на гости при нас, за да разберете, че науката наистина не спи. Има изключително интересни неща, които се случват непрекъснато покрай нас. Това беше от мен. Довиждане! Благодаря много, Никола. Явно нещо се случи току-що, но оправихме нещата. Да, все още експериментираме тук с апаратурата. Мерси много, Никола, за отново поднесената по разкошен начин изчерпателно и интересна информация. Само да вметна, ако искате да чуете малко повече от Никола, може да слушате и нашия ежеседмичен подкаст, където аз и Никола седим и си говорим за най-интересните неща в областта на науката, случили се през изминалата седмица. Така че може да ни слушате в Ratio Weekly. А сега продължаваме с нашата рубрика «Няма глупави въпроси». Днес отново сме се спряли на Виктор Данчев, нашия вече станал така заточен физик в Рацио, който да отговаря на вашите, за секунда ще я кажа, глупави въпроси, но такива очевидно няма. Все пак и рубриката ни е такава. Та, въпросът днес, зададен от Михаела, е следния. Защо не усещаме въртенето на Земята и как, когато скачаме на едно място, се приземяваме на абсолютно същото място? Да се надяваме, че Михайла ще получи точният отговор. Виктор Данчев, физик в Ендуросат и докторант по теоретична физика в Софийския университет. Гледайте. Ще отговоря въпроса в две стъпки. Първа стъпка, на практика не го усещаме, но може да го измерим. Така че всъщност измеримо е това, че се въртим. Може да се свърже с едно определено ускорение, но то е твърде малко. Затова не го усещаме. Втората стъпка, защо е малко това ускорение? Ами просто, защото Земята е достатъчно голяма, радиусът е достатъчно голям, за да може почти нищо да не усещаме от нейното въртене. Но факта, че самата скорост на въртене на Земята е голяма, няма никакво отношение с това нещо. Ако трябва да разкажа съвсем накратко как стои, каква е разликата и какво е измеримо между скорост и ускорение, ще ви напомня един много прост принцип в физиката, и това е, че всички системи, които се движат една спрямо друга с постоянна скорост, на практика не може да откриете разлика между тях. Тоест няма физически експеримент, който да ви каже дали се движат с 100 км в час или с 300 км в час, стига тази скорост да е постоянна и да не се променя, стига да няма ускорение. Ако няма ускорение, не може да забележите и няма просто физически експеримент, няма нищо различно в физиката между това дали се движите бързо или бавно. Причината да усещаме ускорение и да усещаме, т.е. причината да усещаме движението в влак или в автомобил или в самолет е, че скоростта не се задържа перфектно. Винаги има или малка турбуленция, или минаваме през някоя дупка, или правим някой завой, така че скоростта се променя, посоката ѝ се променя и също и големината. Но въртенето на Земята е толкова, така да го кажа, нормално, толкова непроменящо се във времето като скорост, че ако погледнем отстрани Земята, за някакъв малък период от време, ние сякаш се движим почти върху една права. Скоростта ни на практика почти не се изменя. Има съвсем малко изменение на скоростта от една секунда и следващата, макар тя да се върти доста бързо, с около 500 метра в секунда. Това си е повече от скоростта на звука, ако го гледаме в абсолютен смисъл.
Причината да не го усещаме е просто, че се движим по толкова голяма дъга, че ние все едно, че не си изменяме скоростта, все едно, че няма никакво ускорение. Но все пак такова ускорение има, то е измеримо и може да се види много явно в нещо, което се нарича ефект на Кориолис. Така че за тези, които им е по-интересно да разберат как може да се разбере и как може да се измери факта, че сме върху Земята, че, не сме, че тя се върти и че има ефекти от това нещо, може да гледате една стара моя презентация при Рацио, в която говоря за въртенето, космически балет се казва, там разказвам малко повече за това какъв е ефекта от въртенето и как, когато сме върху нещо въртящо се, може да разберем, че сме върху него. Но, накратко, защо се приземяваме на абсолютно същото място? Ми отговор е, не се приземяваме на същото място. Има малко ускорение, има малка разлика, но това малко ускорение се дължи само единствено на факта, че заради кривината на Земята, скоростта ни съвсем леко се измества в времето, скачайки на едно място. Причината да се, така да сме почти на същото място е, че този ефект е миниатюрен. Ние се движим със същата скорост, която и Земята, така че скачайки нашата траектория, освен по, така да го наречем, нагоре-надолу частта си, е абсолютно същата като тази на точката под нас на повърхността на Земята. Единствените разлики идват от този Кориолисов ефект, така че на теория приземяваме се леко настрани, но просто е толкова малко това леко настрани, че не може да го забележим. Благодаря много на Виктор Данчев за изчерпателния отговор. Сега преминаваме към основната ни тема, отново картографията. Може би звучи екзотично за някои от вас, но обещавам ви, че ще е много интересно. Избрали сме и според мен най-правилният човек. Браво на Никола Кереков за подбора. Евгения Сарафова, тя е преподавател в Софийския университет Св. Климент Охридски, експерт по ГИС и дистанционни изследвания. През 2016 Евгения става част от престижната селекция от млади глобални лидери на Forbes България 30 под 30. През 2017 е номинирана за жена на годината в категория Интернет. През 2019 Евгения е отличена като носител на националната стипендия на Лореал и националната комисия на ЮНЕСКО в България за жените в науката. Така че вече спирам аз с моите приказки. Представям ви Евгения Сарафова. Благодаря много за това хубаво представяне. Много се радвам, че съм тук и че на тази знакова дата за студентската общност в България мога да презентирам и да ви разкажа повече интересни неща за картографията. Надявам се да ви бъде любопитно. Историята на картографията е доста динамична и в момента картографията всъщност е изключително технологична, иновативна и много интересна наука, която е свързана с страшно много теми, които се докосват по един или друг начин. Затова реших презентацията ми да не бъде стандартната презентация, която би била една история на картографията, да започнем от миналото и да вървим така в епохите до съвремието. Ами по-скоро по малко по-различен начин реших да докосна различни аспекти на картографията. В последните няколко месеца, да кажем цялата 2020 година, доста често ми се налагаше да пиша статии, правих няколко курса, в момента пиша учебник, който е свързан с тези теми. И пишейки всички тези теми, си дадох сметка доколко много различни аспекти на науката, технологиите, иновациите, историята се докосвам. Хората, с които работя по учебника, на някои от имейлите ми вече като изпращам уроците, реагират с черно чувство за хумор, защото им изпращам урок, в който има информация за космоса, за това как се движат апаратите около Земята, след което им изпращам урок, в който има история, стари карти и археологически факти, след което им изпращам урок, в който говорим за цветове, възприемането на цветовете от хората, от психологическа гледна точка. Темите, които се докосват, когато говорим за картите, са толкова много, че наистина обхващат една огромна палитра от познанието и затова хората, които се занимават с карти, всъщност трябва да разбират от много неща и трябва да имат общата култура, така че да могат да правят картите максимално добре. В днешно време географските карти се правят благодарение на много технологии, част от които съм сигурна, че и вие познавате, а и част от тях ползвате съзнателно или не. Може да видите на тези много шарени картинки на слайда, както географски информационни системи, така и дистанционни изследвания на Земята, които са спътниковото наблюдение, с което получаваме данни от космоса. Може да видите дронове, може да видите триизмерни модели, може да видите и
снимка на телефони, които трябва да ни говорят това, че дори ние самите хората сме огромен производител на данни, които са геореферирани, т.е. имат някакво местоположение в пространството. Да започнем с първата голяма тема, която съм подбрала, а именно навигацията и ориентирането. Ориентирането в пространството е нещо, което са имали като нужда хората както в миналото, така и ние в днешно време изпитваме нужда да знаем как да стигнем най-бързо от точка А до точка Б, как най-бързо да намерим даден обект, който не знаем къде точно се намира, или да стигнем по най-краткия път от точка А до точка Б. Затова още в древността хората в Китай са измислили едно устройство, което ние до ден днешен използваме, и това е компасът. Компасът в началото има малко по-нетрадиционен за нашите съвременни представи вид. Изглеждали са така компасите. Компасът получава своето наименование от китайската дума синан, което означава сочещ на юг. В началото юг е била основната посока, която е използвана, а в последствие, знаете, компасите придобиват този стандартен вид, който познаваме и днес. Когато стигна до този слайд, тези трите са част от лекциите ми по картография. Поздравявам и студентите, които предполагам, че в момента ме гледат. И когато стигна до този слайд, ги питам, а вие в момента компаси носите ли в себе си, при което винаги отговорите са не. Не, разбира се, кой носи компаси в себе си в днешно време. Обаче всъщност те не осъзнават, че компаси всички носим в себе си, защото те са с нас непрекъснато благодарение на мобилните телефони, които използваме. Друг интересен факт, който е свързан с навигацията и който доста впечатлява колегите, когато им го разказвам, това са ето тези карти, които виждате, които имат малко по-нетрадиционен вид за географски карти. Те са от Маршаловите острови, които се намират изключително далеч от България, в Тихия океан. И на тези карти можете да видите един изключително иновативен начин, чрез който местните хора са успели да направят схеми. Разбира се, не може да кажем, че точно е карта, но да кажем схема, чрез която те да се ориентират, когато корабоплават между отделните острови. Това, което виждате като пръчици, които свързват мидите, които представляват самите острови, тези пръчки са показвали точно направлението на морските течения и по този начин те са успявали да изобразят тези два основни елемента, които са ги интересували, морските течения и островите и тяхното местоположение в пространството. Това доказва и факта, че за да бъдеш креативен и за да си решиш проблема с навигацията, не е нужно да си част от някои от големите научни школи на миналото. Дори такива отделни малки народи, които не блестят с голямо научно наследство, са успявали да решават проблемите си по такъв иновативен начин. Днес, как изглежда това? В днешно време можем, дори ние, въпреки че не сме професионалисти, които се занимават със следене на морския трафик, можем да проследяваме благодарение на дигитални карти, зад които стоят огромни бази данни, които са направени благодарение на географски информационни системи, можем да следим корабите в реално време на триизмерен глобус по картата на цялата Земя. Това може да стане на сайта, който виждате на екрана, и виждате скриншот от преди няколко дни, когато подготвях тези слайдове. Освен това, други теми, които са свързани с транспорта, включват както от древността решаване на едни и същи проблеми, така и в днешно време. Тази карта, която, ако я гледате на мобилно устройство, сигурно изглежда като една малка жълта ивица на вашия екран, всъщност представлява древноримска пътна карта, която се казва Пойтингерова карта. Тя има много странни размери, дълга е 6 метра и няколко сантиметра и има височина само 34 сантиметра. На нея е изобразен целият свят, който древните римляни са познавали, като в лявата част, черно-бялата, е остров Великобритания. Тази част все още не е открита и вероятно и няма да бъде открита и не е достигнала до нас, но е възстановена по останалата част на картата. Можем да си представим, че така изглеждала тази загубена част. Останалите сегменти от картата са достигнали до нас под формата на средновековно копие на тази древноримска пътна карта. В средата може да видите изтеглената Италия, като бутуш, който е хоризонтално разположен, а най-в дясната част се намират Индия.
На тази карта можем да открием и съвременни обекти, които познаваме от територията на България, като в началото може да видите Рим, най-в ляво на слайда, тъй като знаем, че всички пътища отиват до Рим, така че може да видите Рим и пътищата, които кръстосват цялата земя, така както са си я представили древните римляни. А това е тази част, която показва България. И ето два обекта, които сигурно се сещате, като гледате надписите, кои са. Сердика и Филипополис. Територията на България е изключително сплескана в посока север-юг и изтеглена в посока изток-запад, така че малко повече време трябва в началото да се ориентираме по тази карта, за да можем да намерим всички обекти в България. Но ако решите да я разгледате, ще ви бъде със сигурност много интересно да видите вашето родно място или други места, които са ви любопитни в България, да видите как са изобразявани на такъв тип карти. Ето отблизо Сердика, мястото, от което излъчваме в момента. В днешно време видяхме как стои въпроса с морския трафик. Можем да гледаме обаче и в реално време как се движат самолетите. Това също става благодарение на географска информационна система, благодарение на навигационни уреди, които са на самите самолети и благодарение на едни огромни масиви от данни, които се стримват в реално време, така че да можем да гледаме това нещо в какво се случва в реалността. Тази карта може да я използвате, ако сега по време на това положение, в което сме затворени, се чудите какво да правите с децата си, може да излезете навън и да видите по небето дали има самолети, да се приближите към територията на България, там където сте вие в момента, и да видите, като штракнете на избрания от вас самолет, който е някъде над вас, да видите откъде лети и за къде лети. Повярвайте ми, на децата това им е изключително интересно, защото виждат самолет, който е тръгнал от друг континент и отива към друг континент, например, а го виждат над себе си. Доста интересно беше и на моя син, когато му показвах това и всъщност по този начин се надявам той да осъзнае в колко глобализиран свят живее. Минаваме към следващата тема – геополитика и дипломация. Защо съм я сложила? Защото когато се изработват карти, независимо в каква сфера са, независимо какво изобразяват, част от визията на автора за съответната карта, част от визията на автора за света, в който живее, и визията му за начина, по който се случват нещата около него, се проектира в въпросната карта. Така както когато пишем текстове, колкото и да се опитваме да бъдем независими, мнението ни може да прозира по някакъв начин, по същия начин стои въпроса и с географските карти. Тази карта, която виждате, от 1684 година, и на нея можете да видите надписи, които предполагам, че ще ви ориентират коя част от света е това. Когато я показвам на студентите в университета, те обикновено я гледат така и казват: да, красива карта, виждате ли надписите, започват да ги четат, Молдова, Влахия, стигат до България, Сърбия, Македония и първият шок е защо Румъния е долу в дясно от България, т.е. на юго-исток. Това е Румелия и на повечето карти е изобразена с такъв надпис, така че това не бива да ни притеснява. Другото нещо обаче, което веднага някой в залата се сеща да попита, е защо на карта, която е правена по време на турското робство, е изобразена България. Ако трябваше да правим карта в днешно време на политическата обстановка, която е била тогава, със сигурност територията на България нямаше да присъства. Но картографските традиции на Западна Европа по това време са били такива, че когато на една територия има установена царска или кралска власт, има корона, която управлява, нищо, че в момента това управление е прекъснато поради някаква причина, те си спазват своите традиции и изобразяват държавата такава, каквато те смятат, че заема нейната територия. Още една карта, на която много ясно се виждат възгледите на нейния автор за Европа, това е произведение на Себастиан Мюнстер и картата се казва Кралица Европа. На тази карта можете да видите надписи, които съответстват на европейския континент. Всъщност европейския континент е изобразен така, че в горната част, където е главата, е Западна Европа, в долната част е Източна Европа, така че е обърната на 90 градуса. Тази карта се води визуална алегория, защото благодарение на нея автора всъщност ни показва неговата визия за това какво е геополитическото място на съответните държави, които са надписани на нея. Може да видите короната на
и главата на Европа, на която пише Испания. Можете да видите Галия малко по-надолу, Германия. Може да видите надписа Бохемия, който е точно където е сърцето. Италия, едната ръка, Дания, другата ръка, Англия и Шотландия са надписи, които са поставени като знаме на един от символите на царската власт. Ако отидем малко по-надолу, можем да видим и надписа България. България присъства на картата, но е определено в малко по- така заглушено място, да кажем, малко по встрани от Централна Европа. Така. Как се решават проблемите, свързани с изобразяването на конфликти? Как в днешно време, когато трябва да бъдеш неутрален и когато трябва да спазваш определени норми, когато има законодателство, международно право и така нататък, как изобразяваш територии, за които се спори? Или как изобразяваш обектите на картата, така че никой да не ти се разсърди? Големите платформи като Google Maps и подобни техни конкуренти изпитват огромни затруднения да угодят на всички държави, да угодят на големи компании, да угодят на всички, така че да може всеки да бъде доволен. И то, разбира се, това е и непостижимо. На това, което виждате на екрана в момента, е границата между Китай и Индия в частта, в която има спорна територия. И това, което може да забележите, е, че проблема те са си го решили, като са направили различен начин на изобразяване на съответната граница, когато човекът се намира в различна държава. И така и едните и другите могат да бъдат достатъчно доволни. Същия казус го имаме и с полуостров Крим. Може да видите разликата от лявата страна и от дясната страна в начина на изобразяване на тази граница. И предполагам, че можете да се сетите кое в кой случай се използва. Географските карти се използват и за създаване на внушения и за налагане на определени политически възгледи. Пример за това в България е творчеството на Райко Алексиев, който в първата половина на 20 век създава един огромен набор от карикатури, които включват различни картографски изображения. Разбира се, те са художествени произведения, те са рисунки, не са истински карти с математическа основа, но като ги гледаме, можем да си направим много добре сметката как са се чувствали хората по това време, когато са се случвали събитията, за които той рисува. В случая може да видите от 18-та година и 13-та година двете отрязвания от територията на България. Същото нещо, само че в днешно време виждате в ляво брошура, която е направена за кампанията за напускане на Европейския съюз по време на референдума Brexit през 2016 година. И можете да видите доста интересни неща, използвани, за да се внушават различни идеи. Може да видите символчета на хора, които са в червен цвят. Може да видите една огромна червена стрелка, която показва, че тези хора от тези държави, даже са изброени и като милиони души в горната част. Имаме само два надписа върху държави, Сирия и Ирак. Другите държави изобщо не са надписани. Тези хора как със стрелката се едно директно ще се преместят и ще отидат да живеят при тях, ако те останат в Европейския съюз. Друга голяма тема – здравето. Тема, която в момента много ни вълнува всички. Според учебниците по статистика и учебниците по географски информационни системи, това, което виждате, е картата, благодарение на която се извършва първия пространствен анализ в историята. Тази карта виждате тук в оригинал, а тук виждате с малко добавен цвят, за да можем да разберем повече за какво става дума. Това е картата, която е направена от Джон Сноу, който е човекът, благодарение на когото Лондон успява да се пребори с болестта холера. Болестта е отнемала страшно много животи по това време и когато той се заема с решаването на този проблем, решава да направи едно изключително мащабно проучване. В това проучване той използва картата на квартала Сохо в Лондон, на която карта нанася смъртните случаи в целия квартал, така както са му докладвани от самите хора, с които той е ходил да прави интервюта.
По това време изобщо хората не са предполагали, че има микроорганизми, как се разпространяват болестите. Тези неща все още не са били достигнали до човешкото познание. Така че за тях е било изключително непонятно на какво се дължи това заболяване. След като поставя събраната информация върху картата, той успява да докаже своята теза, че заболяването се предизвиква от една от водните помпи, които се използват от хората, за да си наливат вода за готвене, за пиене и за ежедневни нужди. Тези червени кръгчета, които виждате на картата, са смъртните случаи, а жълтите са местоположенията на водните помпи, които са разположени около най-голямата концентрация на това заболяване. Можете да видите, че е очевиден източника на заболяването. А тези случаи, които са малко по-далеч от централната водна помпа и са по-близо до другите водни помпи, са всъщност такива прецедентни случаи, при които по някаква причина хората не са ходили до по-близката им водна помпа да си точат вода, ами са ходили до тази, която носи заразата. Това всъщност като информация, ако не го видим на една географска карта, колкото и да го гледаме като таблици, като списъци или като текст, ние няма да можем да си направим тези изводи, които можем да направим, гледайки пространственото разположение на тези факти. В днешно време всеки от нас, предполагам, че е запознат с един подобен дашборд, този аналог, който виждате на екрана, на това, което и той е направил. Разбира се, заболяването, с което се борим в момента, не е такова, което може да бъде локализирано така, както холерата и нейния източник, но все пак в случая този дашборд ни дава една по-добра информираност за това какво се случва чисто статистически с показателите, които следим всички в последните няколко месеца. Да си поговорим сега за географските открития. Великите географски открития са нещо, което се изучава в много класове в средното училище и със сигурност няма човек, който да не е чувал за тях. По време на великите географски открития картографите са били особено тачени и са били много популярни като професия, били са доста с така знатен ранг в обществото и въобще разчитало се много на тях да картографират достатъчно добре ново откритите земи. Тази карта от 1500-та година е портоан и това е един специфичен вид карти, които представляват морски навигационни карти. На тях имаме с изключителна подробност изобразени всички обекти, които са по крайбрежията, а с малко по така илюстративни елементи са изобразени вътрешностите на континентите. Виждате, разбира се, и новия свят, колко все още неточно изобразен. В днешно време също продължава да се правят открития, макар и, разбира се, в много по-малка степен и много по-малки по мащаб. Това е планината Лико в Мозамбик, която отгоре има гора. И тази гора съдържа в себе си всъщност видове, които са непознати на човечеството. Тази планина е открита благодарение на Google Earth. Ако искате, можете да проверите в Google открития, които са направени с Google Earth, да видите колко много места по света има открити и колко много археологически обекти има открити благодарение на Google Earth. Благодарение на това, че сме видели Земята заснета от космоса. А заснемането на Земята от космоса като пионер на такава дълга голяма програма се прави от програмата Landsat, която е на Американската геоложка служба и НАСА. И тази програма Landsat стартира през 70-те години, но до ден днешен има един обект по света, който е открит и именован на тази програма. Това е остров Landsat, който се намира в Северна Америка, в северните части. Той е открит благодарение на първите изображения, които са доставени от сателитите Landsat и затова е кръстен на тях. Да видим сега как изглежда картата на света. Картата на света в най-стария вид, това е най-старата карта на света, която официално призната, че е най-стара карта на света. Защото, казвам това като уточнение, защото в научните среди има много спорове, когато се казва, че нещо е най, така че тази официално се води за най-стара на света. В тази карта можете да видите в средата оста на света, така както са си я представили хората в Вавилон. Вавилон се намира в централната част. Около него имаме пръстен от вода, който представлява Световния океан според тях и едни лъчи, които изобразяват целия свят. Така, допълват целия свят, така че на тези лъчи се показват регионите, които те са познавали, че съществуват в по-далечните земи.
Картата на света в днешно време я гледаме предимно в дигитални карти и в повечето случаи тя изглежда по този начин. Доста силно деформирана, предполагам, че ще се съгласите с мен. Ако отворите Google Maps или други подобни картографски услуги, можете да видите, че при тях площите на териториите, които са много на север и много на юг от екватора, са изключително оголемени. Това е така, защото те използват проекцията на Меркатор. И тази проекция деформира площите в изключително голяма степен в северните и южните части на планетата. И затова в картографското общество има доста негативи срещу тази проекция и има хора, които смятат, че тя въобще трябва да бъде извадена от употреба, пак поради геополитически причини, защото някои държави, които се водят за световни сили, са по-в северните части на Европа и Азия и изглеждат още по-големи, отколкото са в действителност. Да видим как се променя планетата. Когато гледаме стари карти, особено ако на тях има нанесена статистическа информация или допълнителни данни, можем да си направим много изводи за това какво се случи с тази територия, ако ги сравняваме с днешните данни. Тази карта, която виждате, аз много харесвам. Тя се казва народописна карта на Нова Румънска Добруджа и е на академик Романски с мащаб 1:200,000. Можете да видите едни диаграми, които са доста иновативни за времето си, на които може да видите с зелен цвят населението, което е с български етнос, с розов цвят турското и с жълт цвят циганското. Това чета ви от легендата, тъй като със сигурност не се виждат добре надписите. Ако погледнете същите тези графики, само че за населението 100 години по-късно, ще видите, че на някои места всъщност населението коренно си е сменило етническия състав. И можем да се сетим защо е това, защото от 1914-15 до днес в Добруджа, за съжаление, са се случвали доста изселвания, преселвания на населението. Така че има цели групи населени места, които тук са изцяло розови, а сега в днешно време са предимно с българи населени и обратното. Като гледаме в днешно време промените по Земята, използваме предимно спътникови изображения. Това е нещо, което в последните години става доста актуално и ни показва динамиката на планетата, като наставим много изображения едно след друго. Това, което виждате тук, е промяната в леглото на една от реките в перуанската джунгла. Може да видите колко много нараства населеното място в средата, може да видите колко много гори биват изсичани за тези 30 години. Тези изображения са от Ландсат. Можем да видим също така и, че наистина има затопляне на климата и наистина ледниците се оттеглят. Това не е просто едно безсмислено говорене на учените, ами може по този начин да се види доста стряскащо. В днешно време можем да гледаме и пожарите в реално време. Можем да гледаме почти всичко в реално време. Можем да гледаме как падат светкавици в реално време, можем да гледаме телевизия в реално време, можем да гледаме и да слушаме радио пак в реално време, благодарение на триизмерен глобус. Надявам се да ви убедих, че картографията има общо с изключително много научни направления и с изключително много технологии. За да правим карти днес, трябва да познаваме страшно много видове технологии, да можем да работим с разнообразни видове софтуер и изобщо да имаме богата обща култура. Затова понякога може да се случи така, че да се разпиляваме и да се разфокусираме, но в крайна сметка това са рисковете на професията. Завършвам с снимка на Коте, защото все пак реших, че презентацията ми няма да е достатъчно готина, ако на нея няма снимка на котка, която се слави като най- лайкваното нещо във Фейсбук, нали така? Благодаря. Точно така, мисля, че си го нацелила перфектно. Аз не мога да отлепя очи от това. Евгения, благодаря ти страшно много за тази презентация. Аз след малко ще се присъединя към теб. Искам първо да разкажа на нашите зрители още нещо интересно в областта на географията, защото ние тук може да си говорим за наука, така за артистичността и значимостта, които стоят за създаването на картите и глобусите през нашата история. Но пък именно заради това пък всъщност решихме и в тази седмичната ни рубрика Ratio the Facts да ви представим едно наистина доста уникално със своята география кътче от нашата планета, за което сигурен съм, че много малко от вас вероятно са чували и още по-малко са успели пък да локализират на картата. И тук става дума за, тук трябва да ми следите много внимателно мисълта, острова, намиращ се в езеро на остров, на езеро на остров. Сега сигурен съм, че току-що казаното малко ви е докарало в главоболие и все още се опитвате да сваряте логиката на тая езерно-островна матрешка.
Но това си съвсем реална точка на Земята, която се намира не къде да е, а в Филипините, този небезизвестен архипелаг. Става дума за едно изключително езеро, което се нарича Таал, и то се намира на остров Лосон в северния край на Филипините. В езерото се помещава един малък остров на име Вулкан, а той самият пък е дом на езерото Кратер. Кратер пък от своя страна разполага със свой собствен малък остров, наречен Вулкан Пойнт. За съжаление, в началото на тази година, мисля, че още беше през януари, Таалският вулкан изригна, което пък предизвика изпаряването на въпросното езеро, Кратер. Сега, колкото и необичайно да звучи това, обаче Вулкан Пойнт не е единственият остров в езеро на остров, в езеро на остров в света. Подобни така наречени рекурсивни системи от острови и езера, макар и така да не са с чак толкова много съставни части, има по целия свят, особено в Финландия, Индонезия и Канада. Единствено в Канада всъщност се намира втората открита матрешка, подобна на филипинската, при това много по-голяма като площ. Там наименуван канадски остров с размер около 4 акра се намира в центъра на малко езеро, което също си има име и е заобиколено пък от малко по-голям остров. Този остров пък от своя страна е сгушен измежду така една система от езера, разположени на около 99 км навътре в южния бряг на остров Виктория. Казваме ги не случайно, за да може да си ги намерите и да ги видите наистина на картата. Сега, тук е интересно да споменем, че този иначе безименен остров беше открит едва преди няколко години, през 2012 година, след немалко часове на проучвания и взиране в картите на Google Earth, от един човек на име Кен Дженкинс. Реално той е станал откривател на ново парче земя, работейки пред компютъра си на хиляди километра разстояние. Затова моят съвет тук е, не знам, взирайте се малко повече в Google Earth, или не знам, аз си спомням, че тази апликация всъщност беше доста популярна в началото, когато излезе, сега може би малко я западнала славата и се е превърнала в малко нишово хоби, но аз наскоро я преоткрих, когато с сина ми решихме да се ровим по различни географски места и мога да ви уверя, че особено с последните апдейти, които са се случили, могат да се видят наистина фантастични неща. Така че Google Earth е наистина страхотен инструмент за професионалисти и лаици и като нищо мога да превърне някой от вас в един истински откривател. Сега не знам как ще направим smooth transition, но аз ще се преместя на едно столче на метър и половина два разстояние от Евгения. За да можем така да си поговорим малко с теб, тъй като на мен темата ми е, както казах и в началото, наистина близка до сърцето. Аз като бях хлапе, живеех в доста хубаво семейство от средната класа, но поради различни причини, вместо тапети вкъщи, имах предимно карти. И си спомням, виждам днес в самия себе си какво огромно значение имало това върху формирането на самия мен като личност, именно защото поради нещата, които ти току-що спомена, че едни карти, едни така относително плоски повърхности всъщност носят много по-дълбоки значения и смисъл и познание, отколкото просто една обикновена картинка. Та, ако трябва да те питам нещо, всъщност е, твоята история пък каква е и как човек се превръща в картограф? По случайност или и ти беше по някакъв начин изложена на много глобуси и картите да прихвана този интерес? Аз като бях малка, много обичах да гледам една карта релефна, която я имат, може би, всеки около моето поколение. Пластмасова, ето такава. Мъничките, да. Да, релефна карта на България. Много обичах да я гледам. Но не съм имала някакъв афинитет към картите тогава. В седми клас реших, че географията е интересна и реших да кандидатствам в Националната природо-математическа гимназия, където ме приеха в паралелката науки за Земята. И тогава, всъщност, като отидох да уча в 8-ми клас, още ноември месец ни поканиха на едно събитие, което се оказа много повратна точка в моя живот и затова е важно децата да ходят на такива събития, децата да присъстват на такива събития, да участват в рацио и прочие форми. Да, това е изключително важно, защото едно дете така си обогатява информацията за това какво може да работи, какви неща се случват на този свят изобщо. Там всъщност видях презентация, която много ме впечатли за технологиите, наречени географски информационни системи. И толкова много се впечатлих от тях, толкова много ги заобичах и харесах, че реших, че това искам да правя. И съм учила география с тази идея. Влязох в география в Софийския университет с тази идея. Учила съм само избираемите дисциплини от катедрата, в която преподавам.
защото имах такава идея, въпреки че по много от тях те не звучаха въобще привлекателно за останалите ми колеги. Много често бях само аз, избрала въпросната дисциплина, примерно история на картографията. И така, работила съм в въпросната компания, която организира Денят на географските информационни системи. И представяш ли си какво ми беше чувството, когато дойде първия ми ГИС ден, като вече служител на тази компания, и казаха: "Би, извинявайте, искате ли да поканим, нали, децата от НПМГ да дойдат да слушат в аулата, защото със сигурност ще им бъде интересно." И тогава наистина това много емоционално го изживявах и до ден днешен ми е такова много мило. Ти си наистина редкия случай, в който много отрано човек знае с какво иска да се занимава и някак си го преследва съвсем целенасочено. Звучи ми като привилегия и страшен късмет, между другото, това да се случи. Много готино. Ти, тук, като спомена, тези въпросните релефни карти, те все още правят някакви такива. Могат да се намерят на България, на Европа, но предимно се придържат към малкия размер. Аз си спомням, в природо-математическата гимназия в Шумен имаше огромни релефни карти на, така, да се кажа, на локали. Не знам дали използвам правилния термин, но примерно си спомням карти на Рила, карти на Пирин, които бяха релефни, изключително впечатляващи и наистина имаха способността да въздействат по един много особен начин, да предизвикат любопитство и всичко останало. Какво се случи с тия карти? Какво се случва с индустрията? Смисъл, защо нямаме различни образци на... Индустрията трябва да гледа от какво имат нужда нейните клиенти, нали така? И сега клиентите на картите имат нужда да... Ето тези неща, които ги изброих, да се информират за случаите на COVID или да гледат как да стигнат от точка А до точка Б, което става с дигитални карти, а не с стенни карти, каквито ти говориш. Но има таргет групи, ако използвам този термин малко маркетингов, може би, но има си такива таргет групи, които искат картата да я гледат на стената, и това са малките деца. Много ми харесва да правя карти за малки деца. В последните няколко месеца направих няколко. Едната е за оцветяване, другата е стенна. Въобще картите, хартиените трябва да служат за две неща в днешно време. Или за украса, или да стоят близо до децата и те да ги гледат. Да, защото и това е моето впечатление. Аз имам 7 годишен син, има една огромна карта на света и той не се отлепя оттам, стига да му, така му подскажеш правилния контекст, нали, в случая. Какво работи при малко момченце, говорим си за войни и така малко по-детска снижена геополитика. Нали? Тези неща в последствие му стават интересни, той седи и само зяпа и си представя кой напада какво. Да. Но аз действително виждам в собствения си живот какъв мощен инструмент това е за предизвикване на любопитство. Нали, как той самия започва да задълбава. И затова питам, ако говорим за някаква целева аудитория, изобщо каквито са децата в случая, аз не знам такива карти дали се произвеждат вече ексклузивно с тая функция, нали, да седят в класните стаи, да ги вдъхновяват и да... Ами произвеждат се, но да кажем не е така масово, както да. Преди. Иначе да, има компании, които произвеждат. Аз също правя карти, но не правя карти стенни класически, които са такива за... декорацията, нали, класическите карти. Ами са много така специфично ориентирани към някакви конкретни нужди на децата или към конкретна възрастова група или карта, която е за оцветяване, има стихчета от вазов на определени места, в които стихчета се говори за тези места конкретно. Е, такива карти, малко по, не знам, мои си някакви интерпретации. Но това, което ти споменах за по време на презентацията, когато с сина ми, който сега се надявам да гледа, здравей, Павче, когато седяхме на поляната пред вкъщи и гледахме самолетите, ми остана като много такова впечатление как той беше, гледаше небето, гледаше телефона ми. Децата не бива да прекарват много време, даже въобще може би на по-малка възраст пред устройства, но ето в такива случаи може спокойно да си позволим да пуснем някое мобилно приложение или карта или нещо, за да му привлечем вниманието. Не. И наистина имаше самолети, аз самата дори се впечатлих, имаше един самолет, който беше от централните щати и летеше за някъде си в Азия. Въобще какво прави над България? Нали, техните летят по едни такива по-странни пътища, но просто шокирах се. Минават над нас в момента. Това са хора, които са тръгнали, може би, в предишния ден или там е било тъмно и въобще и отиват някъде другаде, където вече ще е следващия ден. И защо едно такова много особено. Да. Не знам, ефекта, който наблюдавам при децата и подозирам, че при твой син също се е случило. Нали, това усещане за мащаб, нали, че в един момент той разбира или усеща интуитивно какъв е мащаба на битието. Той, виждайки всички тези самолети, които летят и поглеждайки нагоре към небето, към летящия самолет и виждайки го като дребна точчица на тази интерактивна карта, някакси това се получава и това усещане за мащаб, нали, което е много здравословно според мен да се случва на хората. Ами да, всъщност пространственото мислене, това е нещо, което е
се учи от психолозите, но заради ето такива теми и неща, които съм си мислила, съм правила проучване по въпроса. Пространственото мислене всъщност е много важно и се развива точно в ранната детска възраст. Mm. И затова и не е хубаво да се глезим с Google Maps и нали, да ме заведе без да мисля къде е ляво, дясно и горе-долу и изток и запад. Затова е хубаво в ранна детска възраст децата да учат за посоки, да им говорим за тези посоки, за пространството въобще. Това умение всъщност го имаме и го ползваме, когато паркираме колата си дори. Mm-hmm. Пак е пространствено мислене. Ще можеш ли да влезеш в това парко място и колко трябва да въртнеш вулана и докъде можеш да стигнеш назад. Нали? Това са пак неща, които са свързани с усещането за пространството и то се изгражда с гледане на карти, с гледане на посоки и комуникация между родители, учители и деца. Да. Сега не знам, ние вероятно в известна степен сме досадни на хората, които нямат деца, очевидно. Ние и двамата имаме по две деца на една и съща възраст, да, си говорим за хлапетата, но нали, нека да си изберем тая целева аудитория, тъй като най-добре я познаваме. Но, примерно, що се отнася до книгите, за мен е много важно, като купувам книга за хлапето, то да има и някаква естетическа стойност. Нали? Не е само там Хитър Петър, който е изобразен нали, по някакъв начин в пейнт за Бога, нали, защото и това вече се случва. Mm-hmm. Но тук идва и въпросът всъщност за естетическата страна на нещата. Ясно е, че има карти, които са чисто функционални и изпълняват някаква целева функция. Но, примерно, ти в твоята работа обичаш ли да, не знам, то не да се глезиш, ами каква е точната дума, нали, да импровизираш с тези неща, особено що се отнася до тия карти, които правиш за деца и така нататък. Правиш ли ги по задание или те са продукт на собствения ти? Не, правя си ги за кеф. За кеф си ги правиш? Да. И правяки ги, нарушавам понякога такива принципи картографски. Да. Обаче го правя с ясното съзнание, че това в този случай може да бъде допуснато. И всъщност това е нещо, с което малко или много се боря и аз самата, защото аз, когато бях студент, учехме изключително много картографията от гледна точка на математическата основа, проекциите, мащаба, тази проекция това деформира другата, това чертаяхме ги, а въобще не обръщахме внимание на дизайн, оформление, цветове, кое как се възприема. Ей, такива едни неща, които са свързани и с естетиката. И много се радвам, че каза тази дума, защото да, и в България, и по света има много карти, които нямат естетически качества, да си го кажем директно. Същото въжи с книжките с приказки. Сигурно си бил и ти много пъти шокиран и затова го казваш. Аз също се шокирам много пъти, когато отворя книга и вътре едни картинки, които са... нали? Да, това също се учи. И Западна Европа, защо и дворовете им са красиви, всичко им е много подредено, защото на тях, може би от ранна детска възраст, учат ги да правят нещата красиви. Така че и това е важно. Детските карти доста често са претрупани с много-много обекти, с много такива ефекти, сенки, разни зайчета, нали, с гъбки и такова. Има го този момент, брокат, нали. Да, аз не си падам по такива неща и моите са малко по-изчистени. Добре, сега малко по-функционални въпроси по отношение на науката и на това какво всъщност знаем ние за собствената си планета. Сега един въпрос, който често изниква включително от устата на детето ми, аз не съм сигурен как да му отговоря, е има ли всъщност места, които ние не сме картографирали детайлно? Защото на мен общо ми впечатление е, че където зумна, ние по един или друг начин най-малкото знаем общите контури на това какво се намира там. Нали? Геология и така нататък. И това е малко ефекта, че всеки път съм в шок, някой като каже, открихме още едно племе в Амазония. Нали? И ти си как така откривате все още нови неща на планетата Земя? Та в този смисъл има ли неща, които са останали за откриване, като говорим за Земята? Помисли си само, че 71% е вода. И каква част от това, което е под водата, сме открили, така че синът има много-много... Това е много, че го спомена. Но иначе, за благодарение на заснемането от спътници, доста обекти са открити и доста неща за информация за тези обекти, които вече сме знаели, че там сме получили. Така че това е абсолютно безценно. Но в днешно време, благодарение не само на спътниците, ами благодарение на лидар, да кажем, което е лазерното заснемане, преди няколко месеца имаше такава новина в Амазония, някъде в джунглите на Южна Америка откриха пак някаква голяма структура, която няма как да бъде заснета, да бъде видяна отгоре, дори от сателит, защото има гора. Обаче те могат вече малко да, нали, да минават надолу. Така че има такива обекти, има места, в които човешки крак не е стъпвал, макар че стават все по-малко, разбира се, но по-скоро там има много нужда не точно да откриеш съответната планина, която показаха ми,
да разбереш, например, какви растителни животински видове обитават или какви скали има и така нататък. Вече това са, да, влизаме в едни по-големи подробности, да не говорим пък Антарктида, там със сигурност има много-много да се открие. А то всъщност кой е двигателя на целия този процес? Защото, доколкото знам, картирането на океанското дъно, предимно основният катализатор на това нещо, на цялото това усилие, то е било водено предимно от военните, студената война и така нататък, картира се съвсем целенасочено заради националната сигурност, така да се каже. Предполагам, че там може да включим и там търсене на газ и петрол и прочее. Но всъщност има ли някакво целенасочено усилие за картиране на океанското дъно, което да е, както се казва, просто в името на науката, да не е конкретно целево? Има в различни научни школи се правят такива проучвания. Освен това и използването на технологиите става наистина толкова много се засилва, толкова със всяка изминала година по-невероятни неща виждам, че наистина за следващите години дори ми е трудно да си представя какво може още да се постигне. Един пример елементарен с моята практика. 2011 ме зачисляват за редовен докторант в Института по космически изследвания в БАН и ми дават едно изображение на Ландсат от 2001 година, 2011. Дават ми изображение от 2001, защото те са платени, нямаме достъп, нямаме друго, просто няма. Това е. И аз трябва да работя с него, да го анализирам, нещо да го правя, но 2001. И изведнъж 2014-15 Ландсат, понеже Европейската космическа агенция предстои да пусне своите сателити, и Ландсат пускат целия си архив безплатно, нещо, за което преди това те са вземали пари. И всъщност този цели архив безплатно са тези гифове, които видяхте от Google Earth, които сега можем да ги гледаме като таймлапс. И тогава изведнъж аз се оказвам с десетки изображения в рамките на 30 години назад и тези изображения са през няколко дни, 12 дни. Някои от тях са с облаци, други имат някакви повреди, не става да се ползват, но да, аз плувам в данни. А сега в момента просто в научната ми работа в момента така съм затълнала в данни за нещо, което е по принцип елементарно, че даже се усещам, че почнах да се губя вече в тях и те ме завладяха тотално. Имам на всичките си места по драйвовете вкъщи по 2-3 гигабайта свободно място, защото се заринах. Просто не може да се обработва това нещо вече. Да, сега пък е парализа на избора вече. Да, не е. И сега вече като плуваш данни трябва да можеш да взимаш най-важното, да се държиш на повърхността и да извличаш информацията вече, която е аналитичната, а не да самите данни не са толкова ценни сами по себе си. Добре, аз тук малко всъщност искам да задълбая. Ти като каза да ги анализирам тези карти, може ли да ни обясниш някакъв процес, като дадеш просто някакъв пример от ежедневната си работа на тебе, ти се дава някакво задание. И какви са стъпките, които ти предприемаш, за да осъществиш това задание и за да стигнеш до тази цел като картограф? Сега зависи картата, която трябва да правя, какво ще показва. Ако е декоративна, там имаш творческа свобода. Да. Обаче, ако трябва някакъв анализ да направиш, първата стъпка е да си събереш данни. И това събиране на данни става като познаваш официални източници на данни в България, по света, примерно архивите на разни спътникови платформи или извинявай, за статистическа информация, да, както е и така. Да те прекъсна само, понеже каза да направя някакъв анализ. Какъв анализ? Анализ на какво, например? Примерно броят на училищата на глава от... Броят на нещо си на глава от населението по общини в България. Или броят на личните лекари по общини. Какви ли не? Може да са всякакви. Това е само пример. И заданието в случая, извинявай, тези данни ти да ги превърнеш в нещо, което е визуализирано на карта. Да, това е заданието. Да. Зависи, нали, когато работиш по научни проекти или по някакви научни такива задания, има някаква цел, която трябва да се изпълни, ти гледаш как с съответните данни, с които знаеш, че разполагаш и които ги има по институциите в България или по света, какво можеш да направиш, като познаваш инструментите в софтуера. Вече ако човека, който иска да направиш картата за него, ти каже, може ли да видим какъв е броят на, да кажем, учителите, докторите и така нататък на еди колко си хиляди души по общини или нещо друго подробно, вече знаеш, че трябва да изобразиш нещо по общини, там цветовите гами са горе-долу ясни и защо малко по-структурирана е работата. Въпросът е, че всичко това е един много дълъг процес и всъщност това самото изобразяване, картографирането, такова каквото хората си го представят, че човека сяда да прави карта, това е най-последния момент, което обикновено са последните 10 минути преди това нещо да бъде в някой слайд някъде презентирано. Затова и
един любим мой автор, Марк Монмониер, има цяла глава, която се казва Fast Maps, защото аналогията с Fast Food, то е да. Същото, наистина картите, може да ги правим автоматични надписи, автоматични легенди, такова, хоп, айде. Не са толкова красиви, колкото ръчно, ако ги сложим, но в крайна сметка не можем да си позволим да отделяме толкова време за този дизайн. Та въпросът е, че целият този процес е много дълъг, да събереш данните, след това да ги видиш, стават ли, не стават ли, кои полета, какви са в таблиците, някой път трябва да се прекалкулира, да се преформатират, да изчистиш грешките. Пробвала съм да правя различни анализи с данните от станциите на РБГ, които сега като стана есен пак станаха много актуални. И там, например, има също доста полезни неща, които могат да се извлекат, но има и много грешки. Има сензори, които са счупени, показват температура 200 градуса. И е такива неща, нали, това трябва да го погледна, да го изчистя, да го редактирам под някакъв начин, който е научно обоснован, разбира се, след което вече да преценявам чак накрая дали да използвам кръгчета и какъв цвят да бъдат те. Това е вече наистина последния процес, последната част от този дълъг процес. И вероятно най-приятната всъщност. Да, на мен ми е много приятна. Да. И понеже около мен има доста, повечето ги специалисти и хора, които се занимават с такива неща, като че ли са мъже, имат по-инженерен някакси, по-математически поглед върху нещата, което за мен е малко по-сухо, а на мен това ми е много по-интересно да си мисля за това, коя цветова гама, какви да са нюансите и затова не обичам да гледам грозни карти. Аз имам един малко може би странен въпрос, който е свързан с въпрос от зрител всъщност, но понеже казал в началото, картите много помагат за развитие на пространствено така светоусещане и така нататък, умението да се ориентираш в собствената си среда. Аз съм абсолютно неспособен да го направя. Ако не виждам Витоша, не мога да кажа къде е юг. Нали? Или ако не виждам слънцето, примерно. Моля? Класически шоп? Да, нещо такова. И наистина нямам никаква пространствена ориентация. Та въпросът ми е ти като професионален географ и картограф. Имаш ли я тази интуиция? Ако ти кажа тръгни на северозапад, можеш ли я тръгнеш сега? Мисля, че я имам, обаче ме е страх да го казвам, за да не вземе да се изложа някъде. Защото сега всеки човек има такива моменти от живота си, в които се излага, разбира се. Но примерно, като казах за паркиране, до сега само един единствен път и то, защото имаше и клони на една джанка, не успях да паркирам и се заклещих. Не, че кой знае колко много съм карала в живота си, но все пак не е като да не съм паркирала и някак си и не спазвам тези правила, които на курсовете ни казват до не знам си къде в огледалото, после нещо, въобще не знам, правя го по усет и винаги съм си така добре, много рядко паркирам криво и да. Въобще ето в това отношение мисля, че имам добро пространствено мислене. Отдаваш го на географията. Да, отдавам нещо. На добре. Сега дано да мога да паркирам добре, като се прибера. Ей, да видим, да. Никога не е късно човек да се изложи, така че... Добре, един такъв въпрос, понеже става все по-очевидно, което и да било научно направление да вземем в момента, от физика през палеонтология или каквото ще да е било друго, нито една научна дисциплина не може да съществува в силос или да работи в изолация. Вече имаме достатъчно трупана информация и е необходимо, ако ще правим нали, някакви нови открития или да придобиваме някакви знания, да заимстваме или да си сътрудничим най-малкото с други дисциплини. Та, въпрос е, когато говорим конкретно за картография и за карти, кои са дисциплините, с които предимно се работи, ако изобщо може да се зададе такъв въпрос като предимно. Нали, има ли... Да речем. Нали, той въпрос всъщност тук е много, много конкретен и той е от Владо Николов, който е наш приятел и той е геолог. И въпросът му е всъщност географите и геоспециалистите дали работят заедно с геолози за изработване на палеогеографски карти или с това се занимават ексклюзивно геолозите. Това е един частен случай на това, което питам. Когато се правят такива тематични карти, които са много тясно специализирани. Например, ландшафтна карта, геоложка карта или карта на Европа от средата на 15 век. Аз не мога да направя такава карта, ако нямам до мен историк, геолог или ландшафтовед. Просто защото аз нямам това познание и не знам къде да начертая линиите. Ако имам данни вече, които са в някакъв файлов формат, с който мога да ги изобразя, мога да ги взема тези данни и да ги оформя красиво и ще се получи карта, но няма да знам ако в тях има грешка, ако някъде има нещо, което е пропуснато или някой надпис не съм сложила или пък ако цветовете, примерно на
да кажем, съседни обекти трябва да са в един цвят и да са групирани. Аз не знам, че трябва, защото са някакви скали, които не ми говорят нищо. Така че за такива видове карти, за такива много строго специализирани данни, трябва със сигурност да работят интердисциплинарни екипи задължително. Иначе нито той ще може да направи картата добре, нито аз ще мога да я направя правилно. Да. Добре, един въпрос малко в малко по-различна посока. Наскоро прочетах и даже си позволих да я препоръчам тази книга в същото това наше предаване. Книгата на Тим Маршал, 10 Maps That Explain the World. Реално той там какво правеше? Давайки 10 конкретни примера и фокусирайки се върху 10 конкретни региона или държави, той обясняваше през призмата на географията и изхождайки от местоположението на тази страна и географските особености, следвайки тези неща, той се опитваше да обясни всъщност логиката на външната политика и на историческия процес, в рамките на които са функционирали всъщност тези държави. Сега, на мен ми се стори малко, книгата е изключително осветляваща, така много, много интуитивно ти разказва нещата с много сериозна обяснителна сила. Просто нещата имат логика. Ти до каква степен сега тук не искам да използвам думата опростявам нещата, тъй като геополитиката не е проста наука, но до каква степен действително смяташ, че географските характеристики влияят върху поведението на народите, ако така мога да го постулирам? Върху поведението? Ами може би влияят. Когато си в по-сурови условия, не може да си по-кален от тези, които са в по-хубави условия. Сега ми идва веднага това, че средиземноморските народи са малко по-мързеливички, като че ли имат такава характерна черта. И не само Испания, Гърция, Италия също. Може би има нещо, което да оказва влияние, така генерално, ако можем да обобщим, което да е свързано с природната среда и да влияе върху хората. Да. И това, което споменах за географските карти, че показват визията на човека, който ги прави за света, то е така, освен ако изключим, например, кадастъра и какво още нещо, което е много строго регламентирано в закона. Иначе всяка една карта по някакъв начин показва отношението на хората, на човек, който е правил към света, дали с цветове, дали с символи, дали с нещо друго. Така че има много такава връзка и затова има и психологически елемент при правенето на карти. И с психологията трябва да се запознат, когато се занимаваш с картография, не само с космоса и с сателитите. Изобщо наистина много теми се докосват тук, много науки. Да. Сега това е интересно, че го каза, че наистина картата показва отношението на човека, който прави картата. Естествено, те следват някакви правила. Повечето карти, с които ние сме запознати, те са, така да кажа, европоцентрични. Някакси Европа се намира в центъра. Виждал съм тук там по някоя друга екзотика, с Австралия в центъра или Северна Америка и така нататък. Има ли според тебе някакъв най-правилен начин, по който можем да изобразим на плоска повърхност Земята? Или не. Земното кълбо? Ми не, няма. И няма и такава проекция, която да не изкривява нещо. Дали ще изкривява площите или формите или нещо друго. Трябва да се направи компромис. Има, между другото, доста спорове и дискусии в науката за това каква проекция трябва да се използва за картите на света и как да се изобразява света, защото има много проблеми, свързани с Меркаторовата проекция и увеличението на площите. Има проекции, пък, които много деформират самия външен вид и затова в последните няколко години даже има и нови проекции, които се измислиха. Точно с тази цел да бъдат максимално така достатъчно правдоподобно изглеждащи самите континенти и да има максимален компромис с всичките деформации, които ги има на тези карти. Но да, ако отворите карти на учениците от Китай, например, и видите техните атласи, просто под небесната империя в центъра на нещата. Да, те са си в средата и въобще една карта, която умишлено не сложих в презентацията ми, за която си говорихме в предварителния разговор. Македонския атлас, ако видите хора, македонския атлас с картите, историческите, просто... А с историческите карти конкретно? Аз пък за това даже не се и бях замислил за какво говоря. България долу така към Турция, да, в смисъл към съвременна Турция, долу изместена България надписа, обаче няма някаква си ясна граница. Самуилово царство седни, огромни надписи
И това отгоре Самуиловото царство, надписа беше Самуиловото царство от еди коя си хиляда и не знам си коя година. И това, това учат децата, но те така виждат историята си и са я изобразили така, както я виждат. Ние какво да кажем? Еми да, то ти даре няколко примера за това какво мощно пропагандно средство може да е това. Да. Сега не знам какво мислиш, но на мен ми се струва, че в днешно време ще става все по-трудно всъщност да влияеш по този начин, тъй като, както казахме, хлопетата просто влизат в Google. Сега стига да не живеят в някакъв там изолиран бъбъл, какъвто е Китай всъщност, като се замисля. Нали, вероятно една пета от човечеството в момента им била преподадена една конкретна визия за света. Но да, смисъл, на мен ми се струва малко много странно все още един македонски ученик действително да, нали, все още да става жертва на това нещо. Има ли всъщност отново картографията такава пропагандна роля днес в дигиталната ера? Защото отново, пак всеки отваря Google Maps в крайна сметка. Да, има това, казусите с Google Maps, много такива по света от тези, които видяхте. Освен това, има пропаганда Maps. Ако напишете в Google, ще видите доста резултати, които са то си цяло направление в картографията. Има persuasive картографи, което е такава, нали, картография от гледна точка на това да набиваш някакви неща на очи и да влияеш. Има такива цели клонове от науката и за това и трябва много да се внимава, когато правиш карти за... Ако работиш в Министерство на външните работи, ако работиш в такава международна организация, дори в частна компания, ако искаш да спечелиш клиент руски, да кажем, който да работи с теб, нали, внимавай как изобразяваш Крим в крайна сметка. Все пак трябва да се съобразяваш тяхната визия за това как изглежда картата на света, не с твоята. Същото важи и за Македония, разбира се. Нали, ако имаме пък вече някакви официални документи, споразумения и така нататък, трябва да ги спазваме, но има такива казуси по света, които са просто страшно трудни за изобразяване. И така също и Сърбия, и Косово. Въобще казва, да, колкото искате, то даже тук близки до нас, ами какво става за целия свят. Да, радващо е, поне че когато говорим за природни карти, нали, това не съществува и там все пак има някаква обективна истина, на която да стъпим, докато политическите масово биват интерпретирани и променени. Да, по-лесно е с природата. По-лесно е с природата. Оф, не знам, наистина е фрапираш. Добре, има ли в момента интерес към тая наука всъщност? Към географията по принцип. Казвам го не случайно, вижда се в ученическите програми. География е един час седмично. Нали, зависи вероятно от паралелка и така нататък. Да, и кой клас? Да, но като основополагащо образование до там 8-10 клас, не зная. Нали, тук може би ще говоря на изус, училището ми е малко далечно вече. Аз лично в природно-математическа гимназия не съм се сблъсквал толкова много с география. И не знам ти как го виждаш в момента и смяташ ли, че нещо трябва да се коригира в тая посока, ако трябва да движим обществото в някакво направление? Ами, работата с карти, ако говорим не за география, за карти конкретно, работата с карти и пространственото мислене, вече май го уточнихме, да, че си е, нали, такова умение, което е важно за всеки човек. Функционално. Но умение, да, сега не може всички деца да учат по 100 часа география седмично. Нали? Това е ясно. Трябва всеки да си следи интереса и да знае в какво направление иска да работи. Въпросът е за това и доколко самата учебна програма е адаптирана към съвременните деца. Знаеш ли, миналата година студентите от първи курс, какво ми казват? Питам ги картите, стените в класовете, в часовете по география, които вашите учители са ползвали, харесваха ли ви, какво ще кажете за тях? И те, едната ми каза, ами знаеш ли, не можеше да се зумва на нея. И аз просто се шокирах, защото не ми е хрумвало, че на една стена карта трябва да може... Тя направи и така. Или да се приближиш, нали? Да. Най-малко. Тоест, тези деца имат други нужди. И да, часовете в някои класове са малко и цялата ни гилдия даже много пъти е писала писма, домон, протести имаше и така нататък. Защото има такова урязване на часовете. Други въпрос обаче, с какво се пълнят тези часове? Защото географията не е факти. И в днешно време е изключително трудно да се намерят специалисти, които да разбират и от технология, ма и да имат и базови познания по климатология, хидрология и така нататък. Всичките базови науки не може само с технологии. Например, един програмист може да вземе от API-то на Google да направи една карта много набързо, обаче той няма да знае, нали, това отдолу географското няма да го знае. И тези неща с усещане и такова, то, там ги няма, но технологията владее. Така че трябва някакво междинно място да се знаеш къде точно да си в фокуса на всички тези неща. Та в тази връзка, да, важно е, но и да има часове повече по география и да се учи география, но е важно и да не се задълбаваме в едни безкрайни факти, които
просто могат да бъдат проверени навсякъде. Географията в днешно време не е това, не е факт и тя е аналитично мислене. Да. И затова трябва да се върви в такава посока. Малко повече дискусии, използване на технологии в часовете. Тази година съм направила страшно много обучения с учители. Опитвам се да им показвам тази не страшната страна на тези технологии, защото в крайна сметка не е нужно да си експерт по тези всичките страшно звучащи технологии. Трябва да можеш да извличаш и така аналитичната информация от данните, с които разполагаме. А това може да стане с много леки инструменти. Google Earth ти спомена, те се трансформираха в уеб, бяха преди това приложение, което се инсталират, трансформираха се 2017 година в уеб. Между другото тогава водя си аз лекциите, водя им за Google Earth, изведнъж тези сменят това и аз в слайдовете, тук това с червено вече не е актуално. И това вече от тогава непрекъснато го правя. Това вече не е актуално, преподавах го преди 2 месеца и беше актуално, но в момента вече не е да знаете това. Представете ли си колко бързо се движи всичко, че нещо, което съм преподавала съвсем наскоро, всъщност като дойде изпита, вече не е вярно. И за това трябва да се адаптираме, трябва да използваме технологиите, но да не разчитаме, че те ще ни отварят всички врати. Някъде по средата е. Има много учители, които ги е страх, има много ученици, които пък не искат да учат базовото научно познание. Mm-hmm. Не може без него. Да. По средата някъде, измежду всички тези неща, трябва да е истината и това, към което да се стремим, така че и хората от МОН да знаят. Че да. Нали, трябва да има някакси баланс, не само факти и малко повече технологии и така. Да, и най-вече това, което ти спомена, то това важи за редица хуманитарни и природни дисциплини, че покрай фактите всъщност трябва да извличаме и така логиката на световните процеси, ако щеш, особено ако говорим за география, конкретно за история също, нали, че покрай фактите всъщност имаш нали, и анекдоти, и разкази, които, нали, които можеш да сведеш до учениците, които действително да осветлят разбирането им за това как работи света, как се движи човечеството и каква е логиката на битието всъщност. Нали? Да. Географията е един много, много мощен инструмент за тая цел. Но аз радвам, че ти провеждаш обучение с учители. Надявам се, че те възприемат добре, защото ти си млад човек. Ние сме на едни години с теб, предполагам, мисля. Да. Ми, така изглежда. Да. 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 Ами, добре, аз не знам. Желая ти наистина успех в това твое усилие. Важно е, нали, както и много други науки, да се променя и подхода. Важно е това, което правиш, това аз ти стискам палци, защото бъдещето и на моите хлапета зависи от това как ще се промени метода на преподаване на тая дисциплина. Мерси много за участието. Ще си позволя най-вероятно да извикам за някой друг подкаст или още някакво предаване, някакъв фоллоуп, да си поговорим малко за карти и неща. И така, мерси добре. Много. И аз благодаря на всички, които слушаха и бяха с нас при това време. Супер. Така ли се прави вече в момента? Добре. Благодаря ти. Ти си свободна, ако искаш. Там имаме един горещ чай или вероятно вече е стинал. Аз я може да кажа няколко думи на нашите зрители, така че заповядай там зад сцената, ако искаш, тъй като аз сега тук отпред ще говоря. Да, благодаря ти много. Мерси. Окей, аз всъщност не знам на тази камера ли да го направя или всъщност да го направя на тази камера, господа. Айде, така ще действаме. Окей, добре, действаме сега. Следва рубриката ни, в която си позволяваме да направим една кратка препоръка за книга. В случая нещото, което аз и избрах, е книгата на Габор Мате, която се казва In the Realm of Hungry Ghosts. Сега малко минаваме от география към малко доста по-странична тема, но аз все пак я намирам за изключително важна, тъй като, излишно да казвам на повечето от вас, колко е важно все пак да се замисляме по някой път за хората, които се намират в периферията на обществото, да слушаме техните истории, да разбираме техните проблеми, откъде произлизат техните проблеми, какъв е генезиса на живота, който тези хора живеят. И едновременно с това пък да научаваме в крайна сметка и нещо за себе си. Габор Мате не е случайен човек. Той е психотерапевт, работи конкретно в Канада, където се занимава с директна терапия и интервенция с хора, които са наркозависими. Да не говорим пък, че той самият също е бил зависим от най-различни субстанции, от най-различни форми на поведение. И тук е всъщност ключа. Че освен, че от книгата можем да чуем наистина пократителни истории, които сами по себе си са фантастична драма, можем да научим и много за природата на пристрастяването. Освен, че нали, покрай анекдотите научаваме какво може да доведе един човек до това той да започне да злоупотребява с някакви форми на субстанции или поведение като хазарт,
научаваме и какви са и чисто биохимично-физичните компоненти на целия този процес. Книгата я препоръчвам наистина горещо, тъй като тя е, освен че едно наистина емоционално четиво, е изключително наситена с познание и с разбиране за това какво се случва всъщност в нашите мозъци, когато ние се престрастяваме към каквото и да било. И затова горещо ви я препоръчвам, ако трябва да прочетете нещо тази Коледа, нали, може би това няма да е точното нещо, но във всеки случай, ако искате да разберете защо имате склонността да преяждате, да препивате, да седите твърде много пред компютъра, да цъкате разни неща, няма да споменавам кои конкретно, или да злоупотребявате с каквито било форми на субстанции, може би няма да е зле покрай коледните празници да положим едно последно усилие да разберем самите себе си, а и едновременно с това да се насладим и на една фантастична проза. Книгата на Габор Мате е налична и в нашия магазин. В нашия магазин, между другото, сега не знам, повечето от вас, които са ни гледали на сцена, знаят, че аз обичам да се фръцкам с разни вратовръзки и неща. Днес съм конкретно с една тениска на Рацио от предишни нас събития, с разкошния дизайн на Дана Милева, която е наша дизайнерка. Горещо препоръчвам, влезте отново, купете си книгата, тъй като по този начин, освен че ще научите нещо ново, ще прочетете нещо яко, така ще подкрепите и нас самите. Окей. Вече на изпроводяк, може би трябва да си кажем какво предстои за напред. Господа, аз трябва да виждам все пак визиите по някакъв начин, но преди да почнем да виждаме визиите по някакъв начин, искам да благодаря първо на София Тек Парк за възможността да снимаме тук в това чудесно студио и на Grow Working Space. И разбира се на компанията Melon. Те от дълги години са всъщност наши партньори. Подкрепяли са ни преди за наши събития. Решиха да го правят и сега, нещо за което сме им изключително, изключително благодарни. Какво ни предстои следващото събитие? Как да или да не си направим всъщност пандемия. Това е един наш съвместен проект с Природонаучният музей на 11 декември. Това е всъщност, мисля, че този петък се пада отново в 8 часа. Онлайн ще бъде събитието. Ще си говорим за зоонозите. Сега знам, че вероятно много от вас темата е писнала, нали, за COVID-а и за всички останали вируси ви е писнала до нема и къде. Но все пак аз ви обещавам едно наистина интересно преживяване, тъй като ще разберем всъщност, нали, що е то зооноза и как се появява. И ако има пък някъде там сред вас някой, който пък иска да си направи пандемия, може би ще получи някакво функционално знание за това как точно трябва да подходи, за да ни направи още едно мръсно, защото не ни стигна 2020 година. Нататък какво предстои? Разбира се, благодарности към всички, които играят с нас, нашите доброволци, които подготвят и страхотните ни визии за Рацио онлайн предаването. Позволявам си да благодаря на нашите дизайнери. Вие виждате една такава визия в момента за следващото ни предаване, където ще си говорим конкретно за полио. Отново виждате, непосредствено преди Коледа се спираме на едни страхотни, много така положителни и весели теми, но на 15 декември от 8 часа може да бъдете отново тук с нас и конкретно с мен. Нататъка, разбира се, идват коледните празници. Вероятно много от вас се чудят какво да подарят на вашите близки приятели и съратници. Тук ви предлагам комбинацията от две неща. Хем по Коледа може да подкрепите една хубава кауза, каквато е разпространението на науката, поне ние така считаме, и да направите един готин подарък на един човек. Направихме един специален коледен пакет за всички вас. За 69 лева може да получите много готини неща. Отидете на сайта racio.bg, за да разберете за какво точно говорим. Нашите коледни пакети са така специално подбрани да са в унисон с това, което ние правим. Вътре има наука, вътре има литература, а и по някоя друга джунджурийка, която да зарадва материалистите сред вас, така да се каже. Окей, благодарности огромни на нашите патреони и на всички хора, които ни подкрепят не само духовно и гледайки ни, а го правят и монетарно. Бога ми, това, което правим, изисква и някакви средства, така че с огромни благодарности към нашите патреони. Огромни благодарности към хората, които си купуват мърч от нас, защото отново може да имате яки неща и едновременно с това да ни подкрепяте. Мисля, че това е. Влезте в уебсайта, разгледайте какво правим, следвайте ни във Facebook, за да следите най-различните ни проекти, с които се занимаваме, и се надявам да ви видя и следващия път. Това беше всичко от мен. Чао и хубава вечер!